Искате да качите маса, но не мускулна. Искате да излезете от форма. Добре дошли в Fat Donald's. Ако си мислите, че в менюто има химични елементи, които не можете да назовете, не се притеснявайте. Защото менюто върви с учебник по химия. Не се притеснявайте, ако сте диабетик. Ще получите бонус инжекция инсулин. Мислите си, че имате висок холестерол. Не и докато не сте опитали нашия бургер с допълнителна алой. Бургер с грянсово олио, в което си пържим картофите от 2 години насам. Затова всеки път те имат същия неповторим вкус. Нашите десерти са двойно, тройно, четворно захаросани, със специална захар от затворилият преди около 20 години местен завод. В нашата Диабе кола се съдържа достатъчно захар, за да свали едър индийски слон. Нашите напълно натурални сокове имат точно 0% плодово съдържание. В заведенията им очаквайте първокласно обслужване от закоравели престъпници. Столовете ни са достатъчно здрави, за да издържат едър рогат добитък, в който вие ще се превърнете. Елате в нашите ресторанти в следните населени места. Колега, елате с нас. Защо? Месото свърши.